Прераждане и карма. Въздействие на моралните качества върху кармата. Цитати от учителя Петър Дънов. Едно се иска от вас никакво лицемерие, абсолютно никаква лъжа. При всяка своя мисъл, при всяко чувство и действие, давайте си отчет какви са отношенията ви към Бога, към ближния ви и към себе си. Правете вътрешен анализ на всичко, което минава през вас. Този анализ е нужен за самите вас, а не за другите. Що се отнася до съществата, които следят кармата на човека, те не се интересуват от вашия анализ. Те само следят всички ваши външни и вътрешни прояви и отбелязват, пишат сегашния и бъдещия ви живот. Сегашният и миналият ви живот определят вашия бъдещ живот. Тя същества са много строги, те не пропускат нищо от вашия живот. Те изваждат лентата на миналите ви животи, развиват я и в най-малки подробности преглеждат формите, през които сте минали. Те следят вашите прояви и определят условията на бъдещия ви живот. Сега е време за ликвидиране с кармата. Казвате, как аз да призная греховете и престъпленията си? Не съм съгласен с това. Не, ще признаеш всички свои грешки и грехове. Ще се изповядаш и така ще ликвидираш с кармата си. Ако днес не искаш да ликвидираш, утре в бъдещия живот ще сториш това. За предпочитане е обаче още днес да ликвидираш. По-добре днес, отколкото утре. По-добре сами да се съдите, сами да поправите грешките си, отколкото други да ви съдят и да поправят грешките ви. Щом съзнаете грешката си, веднага я поправете. Само при тези условия благородното и възвишеното у вас ще може да се прояви. Хората от света трябва да видят в лицето на всеки от вас образец на човек без лицемерие и лъжа. Човек на дела, а не на думи. Веднъж влезли в школата, вашата задача е да се справите с кармата си, да се освободите от всички свои кармични връзки, правилно да се развържете. Ако погледнете на човека с окото на ясновидеца, той представлява следната картина. В средата е човекът, а от него излизат множество нишки, които го държат вързан. Тези нишки са като лъчи на слънцето. Задачата му като ученик в школата се заключава в това – постепенно да къса тези нишки една след друга. Като скъса и последната нишка, той е съвършено свободен. Може да разполага с живота си както намери за добре. Докато е свързан с тези нишки, човек постоянно се усеща спънат. Иска да мисли – не може. Иска да чувства – не може. Иска свободно да прояви волята си – пак не може. Иска да къса тези връзки – не може. Защо? Той не знае законите как да ги къса. Той не може сам да ги реже. Вземе ножиците, рече да ги отреже, но страхът му казва – не късай конците, опасна работа е тази. Като знаете това, ще се молите, ще правите усилия. Ще късате внимателно нишка след нишка, докато един ден отрежете последната нишка и се почувствате човек със свободна мисъл, със свободни чувства. И свободни действия. Това значи да изработи човек в себе си диамантена воля. Сегашният ви живот, както и условията, при които живеете, не трябва да ви смущават. Те не могат да ви спънат в развитието ви. Решите ли веднъж да късате връзките си, ще видите, че веднага ще ви отворят нов път. Така ще разберете, че всичко в света е разумно. Като се освободите от всички връзки на миналото, ще бъдете свободни. Ще станете истински ученици. Ученикът не трябва да бъде посредствен, но свободен, независимо от условията. Окултната школа се стреми да приготви ученици, хора за бъдещата раса. Ученикът може да криволичи в пътя си, да върви надясно и наляво, но винаги към целта. Представете си, че идвате за последен път на Земята и в това последно прераждане трябва да направите едно добро, с което да заминете за другия свят. Представете си, че вие пред мен трябва да направите това най-малко добро и да кажете най-малката истина. Вие обаче не кажете истината, а кажете някоя лъжа и не направите това най-малко добро. Знаете ли какви ще бъдат последствията, като дойдете следващия път на Земята? Вие ще дойдете като идиот в този живот и ще спънете вашето развитие. Така че животът ни на Земята не е играчка. Всяка минута, която изживяваме в сегашния си живот, е важна, защото тя определя положението ни за в бъдеще за хиляди години. Вие не можете да си играете с живота. Вие не можете да кажете: Аз сега имам работа, ще върша това онова, че после ще му мисля за добри дела. Не. Най-първо ти ще уредиш отношенията си към Бога, към по-висшите същества, че после ще уреждаш земните си работи. Вие ще ми кажете: Това не е философия да не си уреждам на първо място земните работи. Как тъй? Гладен няма да умра. Добре, вие, които сте много умни, които знаете да философствате, решили сте да си направите в София хубава, солидна къща. Дали сте вече на архитект да ви направи плана? Започвате вече строежа, купили сте всичкия материал, но чувате по едно време, че неприятелят ви нахува в града със своята артилерия. Какво ще правите? вземате си най-важните работи и толкова успеете и веднага избягвате някъде на безопасно място. Питам, защо не останете да си градите къщата? Нали имате друга философия? Нали казвате, че трябва най-първо да уредите земните си работи? Защо бягате? Значи, при вида на видимия неприятел напускате работата си. А когато невидимият свят ви каже да напуснете работата си, казвате: Ние сме сериозни хора. Кажете ми, къде е сериозността ви? Това не е правилно разсъждение. Мислите ли, че Господ не може да ви накара да прекратите вашата работа тук на Земята? Може. Както градите къщата си, едно заметресение за 5 минути ще срине до основи всичко онова, което сте съградили. Невидимият свят може да направи всичко това, знаете ли вие? Всички градежи, всички постройки, всичко, което виждате наоколо си, той ще го срине до основи. Защо? Ще накара хората да мислят правилно. Сега хората мислят само за къщите си. Защо ви пратиха на земята? Разбирам да отидете вечерно време за един-два часа на театър, но целият ден да прекарваме в театъра не разбирам. Сега аз не искам да идете в другата крайност. Казвам ви, да знаете, че и да градите къщи, и да ядете, и да пеете, и да учите. Всички тези неща са средства, упражнения. Не са вашата главна задача в живота. Градиш къща, нека ти бъде едно упражнение в живота. Но извън тази къща мисли, че за тебе като душа има нещо по-важно. От невидимия свят ви желаят доброто. Затова вие не трябва да отлагате учението за някое друго прераждане. Можете да се преродите и друг път. Но ще останете в 13-та сфера. А в 13-та сфера ще имате копита, крила, муцуна, опашка, люспи като рибите и така нататък. Цитати от Рудолф Штайнер Човечеството ще се раздели на две раси. Също както днес виждаме скали или животни, в бъдеще ние ще срещаме същества, които са изцяло зли изцяло грозни. В нашето време само ясновидецът е способен да вижда моралната красота или моралната грозота в човешките същества. Но когато самите черти на човека изразяват неговата карма, човешките същества ще се разделят в групи от само себе си, според потока на който очевидно принадлежат. Според това дали нишата природа е била победена от духа или е победила духа. Това диференциране започва малко по малко да оказва влияние. Не е истина, че съвременните диваци отразяват състоянието, в което човек се е намирал първоначално. Онези хора, макар и да са имали първоначално по-животински вид, са били в същото време доста цивилизовани. Ако си зададете въпросът всички тези първобитни звероподобни хора от маймуни ли произхождат или от други животни, по естествен начин ще стигнете до следния извод. Вие разглеждате съвременните маймуни и си казвате: Да, хората са произлезли от маймуните. Но когато човек е бил в тази животинска форма, никакви съвременни маймуни още не е имало. Следователно, човек не е могъл да произлезе от съвременните маймуни. Напротив, както съвременните диваци се явяват пропаднали хора от древността, така и съвременните маймуни също се явяват още по-пропаднали същества. Ако надникнем в земната еволюция още по-дълбоко, ще открием човешки същества, които са били формирани така, както ви описах тук на предните занятия били са образувани от мек елемент, чрез постепенно сгъстяване на материята. Те не са произлезли от съвременното животно. От съвременните маймуни никога няма да възникне човек. Напротив, при състоянието, което основно господства днес на Земята, където всичко се основава на насилието и властта, където мъдростта не се цени, може много лесно да стане така, че хората, желаящи днес да поставят всичко на основата на силата, постепенно отново да придобият животински тела и ще възникнат две големи раси. Едната, състояща се от тези, които са се появили заради мира, духа и мъдростта, и другата, която отново ще добие животински облик. И вече можем да кажем, Хората, които днес нищо не допринасят за действителния прогрес на човечеството, за духовността, могат да бъдат изложени на опасността да изпаднат в маймуноподобно състояние. В своята карма изостаналите души ще са натрупали толкова много грешки, зло и грозота че ще изградят една особена общност на злите и заблудените, която ще е в контраст с общността на добрите. От една страна ще има човешки същества, които ще притежават огромни вътрешни енергии за добро, които ще бъдат надарени с велика любов и доброта, а от друга страна ще бъде виждано и противоположното. Злото ще присъства като наклонност без никакво замаскирване в твърде много хора и вече незавуалирано, не скривано от погледа. Предположете, че сте видели някакво събитие. Създали сте си представа за него и разказвате нещо, което е лъжа. Тогава от предмета идват правилни, а от вас неправилни излъчвания и сблъсъкът им е една ужасна експлозия. Всеки път, когато правите това, прикачвате едно ужасно същество към вашата карма, от което не можете да се оттървете, докато не поправите лъжата. Да предположим, че можем да наблюдаваме в детската възраст завистливост. От духовно-научните изследвания знаем, че в съставните същности на човека, които обикновено той не осъзнава, в астралното и етерното тяло действат особени сили, които са противници на човешкото развитие. В астралното тяло действат луциферическите сили, в етерното – ариманическите. Всичко свързано с астралното тяло, като зависта, идва от изкушенията на Луцифер. Всичко свързано с етерното тяло, като лъжливостта, са изкушения на Ариман. При едно завистливо дете астралното тяло е обхванато по определен начин от Луцифер. Там действат луциферическите същества. За завистта и лъжата има нещо много характерно. От най-примитивните хора до най-развитите водачи на човечеството, завистта и лъжливостта се смятат за много осъдителни свойства. Щом човекът разбере, че е завистлив или лъжлив, в душата се появява едно усещане за плодостта и нисшия характер на тези свойства. Човек иска с всички сили да отвикне от тях. Точно завистта и лъжливостта изглеждат напълно инстинктивно като отрицателни качества. Някой забелязва, че е завистлив човек и инстинктивно работи да отвикне от това свойство. Но то може да лежи съвсем дълбоко, толкова дълбоко, че той може да се стреми да не завижда, но да не е достатъчно силен морално. Тогава се появява нещо своеобразно. Завистта е луциферично свойство. Когато човекът забележи, че има заложби за завист и работи да се освободи от тях, луцифер си казва: Тук има опасност този човек да ми се изплъзне. Луцифер и Ариман са еднакво враждебни към човека, но един към друг са добри приятели. Тогава Луцифер извиква на помощ Ариман и той превръща завистта в друго свойство. Завистта претърпява една метаморфоза, която се представя в човешката душа така, че докато човекът преди не го е правил спрямо другите хора, сега започва да критикува и да търси всичко възможно при своите ближни, за да го критикува. Тази страст да се критикува не е нищо друго, освен преобразена завист. Ако това се случи така, тогава Ариман е сграбчил човека в ногтите си. Тази преобразена завист е много широко разпространена ако не би е имало под формата на критикуване и пристрастеност да се казват всякакви лоши неща за хората, то някои сутрешни и вечерни срещи на бира и кафе няма да имат никакъв материал за разговори. Кармичните последствия са едни и същи, независимо дали завистта се появява в първоначалната или в преобразената си форма. Ако се проследи животът на някой завистлив младостта си човек или някой обичаш да критикува до късна старост, ще се види, че хора, които през младостта си са били разкъсвани от завист, в късна възраст стават несигурни. Те нямат твърда опора, не могат да влизат в никакви отношения с другите хора. Не могат сами да се съветват и се радва да кажат, че този или онзи ги е посъветвал. Това е още в същия живот кърмично следствие от зависта или от преобразената завист. Лъжливостта е свойство на етерното тяло и произлиза от Ариман. Когато човек е свикнал да лъже в определена възраст или когато поради лошо възпитание много лъже, в по-късна възраст винаги се вижда известна срамежливост. Една невъзможност да се отправят очите към хората. Някои пословични правила в моралната област тук са наистина много правилни. Когато се казва, че някой човек не може да гледа в очите, се проявява лъжливостта. Страхливост и несамостоятелност се проявяват като душевни свойства в същия живот. Това, което в единия живот душевно се представя като кърмично следствие, получава по-голяма сила в следващия живот. Можем да докажем, че несамостоятелността, която се появява в единия живот, първоначално като душевно следствие от зависта и плахостта, като следствие от лъжливостта, стават организиращи сили при изграждането на тялото в следващия живот. Там те навлизат в телесната организация. А този, който в предишен живот е изпитвал много завист, се ражда отново като човек, който във външната телесна организация има вече това, което го прави безпомощен човек. Който е бил лъжлив, се ражда така, че няма правилни отношения с околния си свят. Той не може да е обичан от близките си хора чувства се отблъснат от тях. Да приемем, че едно такова дете се ражда в нашето обкръжение. Забележим ли при такова дете, че не може да влезе в отношения с нас, че плахо се отдръпва или че е болнаво, бледо, човек като антропософ ще си каже Бледостта, предразположението за всякакви болести би трябвало да произлиза от завистлива природа в минало прераждане, а плохостта – от лъжливост. Не е случайно, че това дете се ражда именно в нашето обкръжение, защото една индивидуалност може да бъде поставена само там, където тя принадлежи. Хората се раждат в условия, към които принадлежат. Слабост и безпомощност са следствия от предишна завист. И ние сме събрани с това дете, понеже то ни е завиждало. А със своята плашлива същност той идва при нас, понеже ние сме тези, които то често е лъгало в едно предишно въплъщение. Как да се държим в такъв случай? Тук не е нужно много да се мисли. А ние трябва да се държим така, както е най-морално в обикновения живот. Един човек, който ни завижда или ни критикува за всичко, най-добре се третира, когато му поднесем благоразположение и любов. Това е най-доброто държание. Това естествено не може да се направи навсякъде в нашето неестествено материалистично време, но това е най-доброто отношение спрямо едно дете което се ражда с това предразположение. Ние няма само да констатираме, че детето ни е завиждало и лъгало в предишен живот, а ние твърдо ще решим да му дадем особено голямо благоразположение и да го придружим с топли чувства. Опитайте се да наблюдавате това и ще видите, че при едно такова дете буските могат да порозовеят и то да стане силно. Необходимо е само такова държание, винаги да бъде повтаряно. Същото е и служливостта. Човек, който във всеки момент лъже, го променяме най-добре, когато правим всичко възможно да го научим да почувства какво е любовта към истината. Държим ли се така с едно плахо дете, ще видим че вършим всичко, за да предотвратим засилването на проблема. Когато науката за духа навлезе в културата и покаже своите истини по този начин, животът разцъфтява. Докато материализмът показва своите неистини, така че животът опустява. Материалистът мисли, че причинява болка на човека, когато е ударил с камък и че изпълнената сумраза мисъл не може да причини на ближния вреда. Но онзи, който наистина познава света, разбира, че от такава мисъл изхождат много по-силни влияния или следствия, отколкото някакъв захвърлен камък. Всичко, което мисли и чувства човек, има своите последствия в астралния свят. И ясновиждащият много ясно може да проследи как действа, например, мисълта, изпълнена с любов към другия човек и как влияе тя. Ясновиждащият наблюдава как възниква светлинна форма като малка чашка на цветенце, която любовно обвива със себе си астралното и етерното тяло на човека. И по този начин в тях се внася нещо животворно, даряващо блаженство. Мисълта на ненавист пък се забива в астралното и етерното тяло, подобно на поразяваща стрела тази област могат да се направят най-различни наблюдения. В астралния свят съществува огромна разлика между изказването на вярна и лъжлива мисъл. Мисълта, отнасяща се към някоя вещ, се явява истина, доколкото тя се съгласува с нея. Да допуснем, че някакъв факт предизвиква следствие във висшите светове, някой преразказва този факт вярно и тогава от разказвача се излучва към висините астрален образ, който се съединява с този, който е произлязал от самия факт и в резултат те заедно се усилват един към друг. Тези подсилени форми служат на нашия духовен свят да става все по-подреден и съдържателен което ни е и необходимо, ако искаме човечеството да се придвижва напред. Ако фактът се изупачи, така че разказът за него да не съответства на случилото се, тогава мислената форма, излизаща от разказвача, се сблъсква с формата, изхождаща от факта и става взаимно разрушение. Такива експлозивни разрушения, предизвикани от лъжата, действат подобно на рана върху тялото, разяждаща организма. Така лъжата убива астралните образи, които са възникнали и трябва да възникват. Действително, всеки говорещ истината съдейства за развитието на човечеството, а всеки лъжещ го възпрепятства. От тук е окултният закон. Лъжата от духовна гледна точка е убийство. Тя не само убива астралния образ, но е и самоубийство. Всеки, който лъже, става препятствие за собствения си път. Подобни действия или следствия могат да се срещнат навсякъде в духовния свят. И ясновиждащият наблюдава, че всички чувства и мисли на хората имат последствия на астрално ниво. Всички наклонности на човека, неговият темперамент и постоянните качества на характера, всичко, което той мисли, постоянно се излучва не само в астралния свят, но и по-нагоре в света на Девакана, в умствения свят. Така духовното знание ни показва, че ние не се явяваме изолирани същества и че нашите мисли извикват към живот форми, които се отразяват в света на Девакан и го изпълват с всякакъв вид субстанция и есенция. Всичките четирите области на Девакана постоянно се намират под въздействие на човешките мисли, чувства и усещания. На висшите области, където се отразява акашовата летопис, влияят човешките постъпки. Всичко, което се случва външно, се отразява във висшите области на Девакан. Сега ние можем да разберем по какъв начин човекът, спускайки се в ново въплъщение, създава отново и присъединява към себе си своето астрално тяло всичко, което той е мислил, чувствал, усещал, е станало непреходна част от астралния свят. От всичко това тук са останали много следи. Ако в онова, което е мислил човекът, е имало много истина, тези следи ще му съставят добро астрално тяло. Всичко, което той е внесъл в долния свят на Девакан, със своят темперамент и така нататък, Съставя новото етерно тяло. А тези дела, които той е извършил, въздействат от висшите сфери на Девакан, където се намира Якашовата летопис, върху локализацията на физическото тяло. Тук се намират тези сили, които поставят човека в определена местност. Ако човекът е направил на някого зло, това е външен факт, който се издига до висшите сфери на Девакан. При ново влизане в физическо тяло, този факт оказва влияние на силите, оставени от самия човек. Това заставя човека да отиде, разбира се, под ръководството на висши същества, там където ще може да изживее в физическия свят следствието от постъпките си. Всичко, което ние изживяваме външно и което не ни засяга вътрешно, при следващото прераждане действа върху нашето астрално тяло и предизвиква съответни особености в чувствата, усещанията и мислите. Ако животът е бил използван добре, много е било видяно, били са получени богати познания, като следствие се явява това, че астралното тяло в следващия живот се ражда с редки дарби в същите тези области. Изпитаното и преживяното се отпечатва по този начин в следващото въплъщение в астралното тяло на човека. Но от това, което човек чувства, радостите и мъките, които съставят вътрешния живот на душата, всичко това в следващия живот въздейства на етерното тяло, предизвиквайки в него устойчиви наклонности. Този, който е изпитал много радост, ще има темперамент, склонен към радост. Този, който се старае да върши много добри дела в следващия живот, благодарение на чувствата, които е изпитал при това, ще притежава истински талант да прави добро. В него ще има също така и добре развита съвест, и той ще бъде човек с висок морал. Това, което в този живот е фетерното тяло, като устойчивост на характера, наклонности и така нататък, се проявява в следващия живот в физическото тяло. И то така, че човек, развиващ в себе си лоши наклонности и страсти, ще се прероди с недъгаво физическо тяло. И обратно, човек с добро здраве, способен да издържа много, е развил в себе си в предишния си живот добри качества. Този, който постоянно боледува, е възприел в себе си лоши влияния. По този начин ние сами имаме власт да направим себе си здрави или болни. Необходимо е само да се изкоренят всички лоши пристрастения, и тогава в следващия живот тялото ще бъде здраво може във всички подробности да се наблюдава как склонностите от един живот стават в следващия свойства на физическото тяло. Живот изпълнен със склонност да се обича всичко наоколо. Живот излъчващ любов. В следващото прераждане ще донесе дълготрайна младост и цветущ вид любовта към всички същества и развиването на чувството на симпатия създават физическо тяло способно дълго време да бъде младо. А човек, чието живот е изпълнен с ненависти и антипатия към другите същества, който непрекъснато критикува, към всичко е придирчив и страни от всичко, създава с тези свойства такова физическо тяло, което рано се състарява и покрива с бръчки. Така склонностите и страстите от един живот се предават в следващото прераждане като процеси на физическото тяло. Силната жажда за забогатяване е насочена към това да се натрупа повече. И ставайки склонност на човека, спомага в следващия живот той да има физическа предразположеност към инфекциозните болести. Обратното, Обективният стремеж на хората, които не иска да пресвояват нищо, умеят да правят добро на човечеството и работят за обществото. С такава склонност етерното тяло създава в новия живот изразена издръжливост на заразните болести. Мнозина се оплакват, например, от болки и страдания. Но от висша гледна точка съвършено неправилно е да им се сърдим, тъй като, когато те бъдат преодолени и човек се окаже готов за ново въплъщение, болката и страданието ще станат източници на мъдрост, благоразумие и широко разбиране на живота дори в една нова книга, възникнала от материалистичния възглед на нашето време, откриваме идеята, че на лицето на всеки мислител може да се открие застинала болка. Това отдавна е известно на окултистите. Защото висшата мъдрост на света се придобива със спокойно понасене на болката и страданието. Това създава мъдрост в следващото прераждане. Никой, страхливо бягайки от болката, не можеш да я понесе, не създава за себе си основа за мъдрост. Ако продължим да разглеждаме по-нататък, ще открием, че и за болестите не трябва да се оплакваме. Ако погледнем на болестта от гледна точка на вечността, трябва да се отнасяме към нея по съвършено различен начин. Понесените болести често се възвръщат в следващия живот под формата на особена телесна красота. Така че красотата, която срещаме у хората, е придобита с цената на болест от предишен живот. Такава е връзката между увреждането на тялото вследствие на болест, особено вследствие на външни причини, и красотата. Кърмично красотата е свързана с болестите и се явява техен резултат. Всяка радост и всяка мъка, живеещи в астралното тяло, идват отново към нас в етерното тяло. Всичко, имащо свои корени в устойчивите увлечения и страсти на етерното тяло, се появява в физическото тяло в качеството на предрасположеност. Обратното. Това, което се прави посредством физическото тяло, се проявява като външна съдба в следващото въплощение. Тук ние определено установяваме точката, в която външната съдба се намесва в хода на човешкия живот. Това действие на съдбата понякога дълго време не се проявява, но рано или късно то трябва да достигне до човека ако проследим живота на човек в различните прераждания, винаги ще се вижда, че неговият живот в следващото прераждане се подготвя от съществата, действащи при навлизане на душата в физическото тяло. Човекът се повежда към определено място, където неговата съдба го настига. Например, някой има професия, която, както му се струва, му позволява да бъде доволен и щастлив. Изведнъж го уволняват и той не намира в своя град друга работа. Изпратен е далече в друга страна и му се налага да освоява нова професия. Там той среща човек, с когото влиза в някакви отношения. Какво се е случило? Те двамата някога са живеели редом един до друг и първият е останал тогава с нещо длъжен на другия. Това е внесено в хрониката Акаша и нейните сили са довели виновника тук, където трябва да се срещне с този на когото е длъжен и да му върне дълга. Всичко, което правите недоброволно и към което сте тласкани, става под влиянието на различни същества. Това не се получава от нищото, различните зародиши на човешката природа постоянно се проникват със същества. И посветеният учител повелява да се извършват голям брой упражнения именно за това – да бъдат изгонени и човек да бъде все по-свободен. Съществата, с които е проникнато астралното тяло, които правят това тяло несвободно, се наричат демони. Вие във вашето астрално тяло постоянно бивате проникнати с тези демони. Тези същества, които вие създавате със своите верни или лъжливи мисли, постепенно израстват в демони. Има и добри демони, произхождащи от добрите мисли. Но лошите мисли и на първо място неистинните, лъжливите мисли пораждат най-зловещите и отвратителни демони, които се оказват натъпкани в астралното тяло. По същия начин етерното тяло се прониква от същества, от които човекът трябва да се освободи, наречени призраци или спектри. Накрая има и такива, които проникват в физическото тяло, Наречени фантоми. Покрай тези три вида има и други същества, които гонят и принуждават човешкия аз. Те са духове, както и самият аз е дух. В крайна сметка, именно човекът извиква към живот такива същества, които после, когато той слезе на земята, определят неговата съдба. Те оживяват в течение на вашия живот. Така че вие чувствате всички тези демони, призраци и фантоми във вашите астрално, етерно и физическо тела. Всички те са в родство и се устремяват към вас, когато вие отново се прераждате. Погледнете как тези истини са изразени в религиозните свидетелства. Ако в Библията се говори за изгонване на демони, това не е някаква абстракция, а трябва да се разбира в буквален смисъл. Какво е правил Исус Христос? Той е изцелявал обсебените от зли духове, унищожавал демоните от астралното тяло. Това са реални процеси и това трябва да се разбира напълно буквално. И Сократ, този светъл ум, говори за своя демон. Който действал в неговото астрално тяло. Това е бил един добър демон. Не бива да си представяте демоните непременно като лоши същества. Но има и ужасни, пагубни демони. Всички демони на лъжата действат по този начин, като че ли отблъскват човека назад в неговото развитие. Отделният човек, бидейки част от цялото човечество, влияе на останалия свят, говорейки истина или лъжа, понеже въздействието ще бъде съвършено различно в зависимост от това дали той ще създаде демони на истината или демони на лъжата. Представете си народ, състоящ се само от постоянни лъжци тези хора биха населили астралния свят с неприятни демони на лъжата, а те биха могли на физически план да се превърнат в епидемии. Бацилите всъщност не са нещо друго, освен физически въплатените демони на лъжата. По този начин вие разбирате, че лъжата от древни времена се появява в световната карма във вид на цяло воинство същества. Вие видяхте, че това, което се намира в етерното тяло, в следващия живот влияе на физическото тяло. Така склонността на човек да мисли по един напълно определен начин влияе на физическото тяло и за следващото прераждане. Не е без значение дали мислите духовно или материалистично. Човек знаеш нещо за висшите светове, достатъчно е само да вярва в тях. В своя следващ живот ще притежава хармонично физическо тяло, спокойна нервна система, тяло, което може да се управлява чак до нервите. Обратно, човек, признаващ за реално само това, което присъства в сетивния свят, Разпростира този свой образ на мислене върху собственото си физическо тяло. И в следващото прераждане то ще бъде предразположено към нервни заболявания. Ще бъде дисхармоничен, нямащ твърд волеви център. Материалистът се разпада на части, а духът обединява, понеже той е единство такъв вид предразположеност се проявява в отделния човек по силата на съдбата в следващото въплъщение. Но освен това, тя и преминава през поколенията. Така че децата и внуците на тези хора, които са били материалистично настроени, трябва да изкупуват това със слабост в своята нервна система и нервни заболявания. Такава нервозна епоха, каквато е нашата, се явява следствие на материалистичните настроения на предходното столетие и великите учители на човечеството осъзнали необходимостта да противопоставят на това течение течението на духовното мислене. Ако духовното течение не се ползва от влиянието си, неревността като кармично следствие ще има по-голямо въздействие върху човечеството и както в средните векове е имало епидемии от проказа, в бъдеще ще се появят тежки нервни заболявания и цели епидемии от лудост, предизвикани от материалния строеж на мислите и цели народи ще бъдат обхванати от тях. Разбирането на тази сфера от закона на кармата трябва да доведе до това. Духовната наука да стане непредметна спорове. А изцелително средство за човечеството. Колкото повече духовност има в човека, толкова повече се изчиства всичко, което е свързано с заболяванията на нервната система и душата. В астралното тяло Луцифер поражда егоизма, в етерното тяло лъжата и неистинността, в физическото тяло болестта и смъртта. Естествено, всички наши материалистично мислещи съвременници се очудват извънредно много, когато духовната наука свързва болестта и смърта с влиянието на Луцифер. Но това също има отношение към кармата. Болестта и смърта никога не биха засегнали човека, ако не съществуваше луциферическото влияние. Кармическата последица от луциферическото влияние се изразява именно в това, че човекът потъна прекалено навътре в материята. Нещо, което трябваше да бъде уравновесено чрез болестта и смърта.